Византийски музей. Първото решение за създаване на Византийският музей в Солун се съдържа в указ, издаден през 1913 година, една година след освобождението на града от турците. Изграждането му е завършено през 1993 година. Музеят се помещава в една от най-важните сгради на съвременната обществена архитектура, дело на архитекта Кириакос Крокос. Предлага цялостна картина на византийската култура чрез оригиналните си изложби и разнообразна дейност. Целта на дейността на музея е събирането, изучаването и популяризирането на произведения на изкуството и предмети, които хронологично обхващат раннохристиянският, византийският и поствизантийският период. Колекциите на музеят включват скулптури, мозайки, стенописи, икони, монети, надписи, керамика, ръкописи, занаяти и стъклени изделия. Този материал произхожда от разкопки, проведени в Солун и Македония, от покупки и дарения, както и от връщането на антиките на Македония, които след освобождението на Солун през 1916 година са прехвърлени в Византийски християнски музей в Атина, където са се съхранявали до 90-те години на миналият век. На музея са дарени две големи частни колекции на Дори Папастрато, състояща се от православни религиозни гравюри, и на Димитриос Икономополос, която включва главно икони, но също и керамика, монети и малки произведения на изкуството. Музеят разполага със специализирана и напълно оборудвана работилница за реставрация на икони от дърво, керамика, стъкло, кост, метал, хартия, стенопис, мозайка, камък и мрамор. Складовете му са просторни и функционални, оформени по съвременните международни стандарти, като има специална приемна за находки от разкопки. Дейността на музея включва организиране на периодични изложби от особен интерес, участие в международни изложби, сътрудничество с други организации в Гърция и чужбина, организиране на лекции, научни конференции, изложби на съвременното изкуство и различни други културни събития. И накрая, музеят насърчава развлекателният и образователният контакт на публиката със своите изложби и образователно-информативни програми.